така, здравейте всички от VBOX 7, аз съм Чуваков Дон Айлан и при мен има специален гост. Да, баба му. Баба ми е Warning. От ЕФА. Чувате ли? Вижте каква хубава баба си. Трябва да завиждате. Трябва да завиждате много. И той ще падне в безтегловно. Безтегловност. Да, безтегловност. Какви глупости прекамам. Мана, ту-ту. Мана. Ту-ту. Мана. Мене. Мана. Давай, да. Привате. Чуролейкус. Привате, да. Привате Чуролейкус. Артемайн. Не съм Артемайн. Да ти е тъпо! Няма бе, как ще е тъпо, ти си пичове. Аз съм ти баба. Да, ти си пич, защото си ми баба. Видиш ли? Ще видиш на клипа колко ясно се чува всичко. Колко ясно се чува всичко. Колко ясно се чува всичко. Така в VBOX 7, това е края... Няма бе, не е края с сълзи. Мене, ка. Мана, ту. Мене, ту. Мирише на пот. Мирише на пот. Вече беше това тъпо, бат. Знам. Warning е пич. Warning е пич. Мана. Аз иначе човек хубаво пея, не наистина. Да, бе. Доста клипови съм се изявил, доста добре бих казал. Много хубаво пееш. Какъв смешен пот се прави в момента. Много цветен, бих казал. Хот интересните. Батко, много интересна история имаш с твоите деца. Охо, синя вълна, ще ми изневеря. Той ми каза така да направя. Нали тъй? О, хедшот, мадафака, хедшот. След малко снимаме на CS с Ларникус. Да покажем какъв е бот, чувак. Да, вярно е. Ма ти не знаеш какви команди използвам. Чай се издадах. Ай, стига. Някой стананика тая песен. Ти ли бе? Сигурно е баба ти. Баба ми е от татъка. Имаш и втора баба по природа. Не мога ма оцелиш, сега пето е жълтак. Гълтак. Гълтак. В момента стата ми е 20 към 2. И аз кола компот. Искаш ли? Ето кой. Бара. Бара, бере. Имаше една такава песен. Много ми е познат. Теон БГ е Познат вика. най-големият тъпак. И жалкар. Е е ботляк. Ама не го хейтвайте, защото е жалкар. И не го хейтвайте, защото е жалкар. Тъй ли? Защото целя момиче, какъвто ще да си.
Що-то праскам подобно. Ще праскам по пътя. Shut the fuck up, shut the fuck up. Shut the fuck up, теле. Shut the fuck up. Shut the fuck up, по принцип. Трябва ми боя. Не бе, ми трябва... Хуя. Мене. Ооо, луцам, луцам. Warning, курво. Да, бе. Няма, шугувам се, нали знаеш, че се шугувам. Шагуваш се. Шугувам се, бе, не ма би! Да, бе, Катория. Майка ти стара, защо бягаш, бе, цигани? Не ма би, батко! Дете има би. О, умирам! Умирам, нямам храна! Майка му, брат. Умирам, мама. Знаеш колко сме се смели. Калчо е най-големия печага просто. Гледайте му профила, той сега ще става такъв партнер, така че добре. Става той. Той е голям печага, Калчо. Заради тебе си засях картофа. Добре, иди надолу. Ако ме приеми за мене ще пич. О, 3 хета, брат. 3 хета. 3 хета, 5 хета, да. Тия направо ги скъса. От какво е? Тутку, тутуту. Тутуруту. О, с гранатка един, не? Ти си пълен случайник, бих казал. Случайник си ти. Как позна? Бате, аз съм 30 към 2 и всички ми викат, че съм хак. О, късно ми добър. Да те гледа админа да видим дали си хак. То админа го няма, спи. Ясно. А що всички си лягат в там 1-2 часа, после в късно стават. Аз си лягам в 9-10 там. Някъде. Защото би са спи. Лягай, бе! Ех, то кребе, бе, лайка ми стара, бе. Аре, бе, биго, бе! Давай, бе! Давай! Майка ти стара, защо не можа, бе? Що иба? Защото е бот. Що? Кът Шулаков. Още една думичка. И те поздравявам. Хайде, иди да го убих. Има един супер... О, Ендерман. За малко да го погледна в очите. И като го погледнеш в очите, какво? Аз винаги ги гледам в очите. Само ще ме нападне. И че нямам никакви брони. Още не съм си направил. Колко диаманта имаш? Много. Ам ти си много тъп, бе. Пари си брони. Що бе, вътре си бе? О май гад! О май гад! ФП има 300 съобщения, откакто си говорим с Чулаков. Значи от половин час има 300 съобщения, мат. 300? Да, бе. Хубаво, че минах на отпочиващ. Чай да пусна Азис. Стига, бе! Чакай, бе. Той клепър се казва, Варник пуска Азис. Тъй, сака. Чакай сега. Чакай да го намерим. Азис ММ. Така. Ето я, бе. Его. Давай. Нищо не се чува. Да, сега се чува. Чек, наистина нищо не се чува. Спирай. Чува ли се или не? Чува се, спирай. Спирай. Спирай.
За да може да пика. Тук ли си ла? Тук съм ла. Добре. Ай, и така, боксерен, това е края за този епизод. Добре, чакай! Специален поздрав за... Каучо. Не, за всички пичове. Чакай, че го написах на потребители. Така. 3, 2, 1. Слушайте сега. Нищо не се чува. Какво ти е? This is my pee-pee. This is my pee-pee. Биби. Слушай. Благодаря за поздрава. Ай, спря ли го? Ехо! Чолако! А? Спря ли клипа, бе? Да. Довиждане в бокс.